Връщаме се отново у нас с един коментар по темата Украйна. Голямата звезда на руската музикална сцена Филип Киркоров коментира събитията там преди концерта си в София снощи. Артистът, който е роден във Варна, може да погледне към темата и като руски, и като български патриот и интелектуалец. През седмицата той изнесе 4 концерта с изключително голям успех у нас в Бургас, Варна, Велико Търново и София. Това е живот и най-близки хората се карат, после се мирят. Надявам се, че всичко ще бъде в едно. Ние сме като едно голямо лудо семейство. Понякога не се разбираме, но все още се обичаме. Музиката е по-силна от пушките и оръдията, казва Киркоров. Музиката е любов. При нас казват, когда музе поют, пушки мълчат. Така трябва да бъде и това ми е философията. Големият музикант обича да се връща у нас. Той е роден във Варна. Със спектакъла "Другой" идва за втори път. През седмицата той изнесе с голям успех 4 концерта в Бургас, Варна, Велико Търново и София. Нищо не ме дразни. Дори развалени пътищата в Варна или в София някъде някакви. Не ме дразни това нещо. Това се радвам на това, защото ме връща в детството, когато беше така. И сега е пак така. Филип казва, че независимо от променливите тенденции в политиката, хората в Русия винаги ще гледат с любов към България. И каквото и да не става вътре, и каква политика да не се намесва, винаги ще се обичат и нищо няма да ги раздели. Когато пееш за любов, винаги те разбират, независимо дали пееш на английски, испански, български, руски или украински. Това е Филип Киркоров. Той е друг, както е нарекал спектакъла си.